Здравейте хора, аз съм Она 98, може би както сте разбрали по заглавието. Днес искам искрено да благодаря за 22 абоната, които получих. Просто преди 2 дена бях 7 абоната, сега съм 22 абоната, за което съм изключително благодарна. Разбира се, ще направя giveaway, но трябва да останете към края на клипа. И разбира се, днешното видео може би аз качих доста неща писал за Animal Jam, доста клипове и сега има нови неща в Animal. И да, и нека да преминем към клипчето. Да, вече влизаме в Animal Jam. Искам да предупредя, че вече ще говоря в моите видеа, но другите видеа, знаете, че петото му видео ще бъде giveaway. Може да се записвате, но по-после ще ви обясня правилата за участие. И да, нека да влезем в Animal Jam. Има доста нови неща, но разбира се, повечето са members, но това няма значение, пак си е много готино. Разбира се, има доста нови неща. Да, има ново животно. Ще ви обясня доста неща. И да, може би това има ново в Animal Jam. Разбира се, само да ви покажа, че ако не знаете някакви неща, разбира се, тук извинете писмата ми, разбира се, в Animal има доста нови неща, но пак доста повечето е members. Само да ви кажа, че когато влизате при животните си в Animal, където да речем, имате да видите вашето животно, като на писмо, разбира се, как се казва, разбира се, какво прави, какво животно е. И това може би е доста забавно. И да, разбира се, май някой дойде в дома ми. Ще напишем просто хай. Може би тя ще напише, че снимам видео. Доста добре, като начало ще дойде. Другото видео може би ще бъде fashion show, тъй като обичам да правя fashion shows. Разбира се, ще да знае, че в момента снимам видео, тъй като видео, да. После ще обясня, че записвам видео. Да, извинете се, просто забавих се, тъй като исках да преведа какво значи да записват видео. Да, може би ще обясня, че записвам видео. Съжалявам, ако малко се е провалило видео, тъй като не очаквах, че тя ще дойде, но все пак се извиня за това. И да. И да, разбира се, може би ще предложа да играем, но може би тя няма да приеме. Може би ще играем на камък ножица хартия. Това видео знам, че малко ще е скучно, но тъй като другото видео ще е много по-интересно, очаквайте го, ще бъде fashion show. Но тъй като се прибира от това училище, когато се науча, когато се оправя, имам много добра новина, че тя ме победи. И да. Ще кача доста видеа, но при 40 абоната ще кача също друго видео, което ще бъде на тема Play No. Доста видеа ще качвам. Да.
И да, може би това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако така, се абонирайте за канала ми. Линк ще има под социалните мрежи в описанието. И чакайте утре също ново видео, което ще бъде тема фашън шоу. Ще поканя доста хора да се присъединят. Да, това беше всичко от мен. Чао!